А това каква седмица беше? В понеделник йога с 60% отстъпка от ГрабОБГ. Вторникът беше буквално разтърсващ. Отново с ГрабО. В сряда вечеря за двама на половин цена. Париж. А в четвъртък спа и масажи. С 70% намаление. А в петък най-накрая почивка. И така цял уикенд. Искаш ли и ти такава седмица? ГрабОБГ. Грабни си оферта.